Сега ще отговоря на въпрос, който доста често ми е поставен от мои клиенти. Въпросът е следния. Как е възможно задължението ми да е по-старо от 10 години и въпреки това да не е погасено по давност? Това е възможно, тъй като давността многократно бива прекъсвана от определени действия. На първо място, когато бъдете осъден, започва да тече нова 5 годишна давност. Тази 5 годишна давност също многократно се прекъсва в изпълнителното производство пред съдебния изпълнител. Така, например, налагането на запор върху банкова сметка или върху трудово възнаграждение, налагането на възбрана върху недвижим имот прекъсва давността. От момента на прекъсването започва да тече нова давност. Така се получава ситуация, в която задължението ви е доста старо, обаче поради прекъсването не е погасено по давност. Именно поради тази причина през 2021 година законодателят предвиди така наречената абсолютна давност. Тя обаче действа занапред и ще можете да се възползвате от нея най-рано през 2031 година. За още видеа с полезна правна информация последвайте канала ми.